Такое издевательство. Как може бе? Закрила на детето си вършат работа. Има психоложка. И това психолог ли детето реве като може ли такова нещо? Как ли? Тихо, защото аз пас ще не се записка всичко. Това се случва с Патрик Кристиана Христов от Стара Загора. Да, снимах. Дете на 9 години и 10 месеца. Не мога да се...
ще искам. Няма ще вижда. Къде отиваш? Аз ще виждам. Не влезем и ние тогава. Ние да влезем, щом каша влиза, ще влезем всички. Моля ли се, това всичко чуваме. Щом влизат родини и Евелина Петкова от Закрила на детето, психолог. Просто престанете, ако сестрата остава, аз също оставам. Има човек, който казва кой ще остави. Значи, да. Смятам, че... ми влиза! Щом той каза, че трябва да остави. Добре, аз мога да отида в ъгъла. Там няма да изобщо да преча. Защо трябва да се трябва? Напуснете. Напуснете, моля ви. Напуснете. Добре. Окей.
слушат в момента едно дете. И изобщо не може да стигне до синя стая. Плюс съдия е изпълнител. И социалната психоложка стои и гледа. И детето реве и се чува из целия коридор. Това е синята стая на съда. Останете и вие, за да сте да свидетели и да чувате. Да, разбира се. Да, останете, заповядайте. Това е лошо, нали сте човек? Оставете, останете и чуйте за какво става дума. Защото ще се качи. Защото синята стая го обяснете вие на съдята, защото никак не го обясняваме никое. Ето, какво прави с детето? Вижте какво прави. Това синя стая ли е? Това е издевателство на детето. Голямо насилие упражнява. Но добре, колко време това ще продължава? Ще го побърка това ни към твоя и ще тук е целия съд. Не ни добре към полица от нашия му страх. Това ще направи... Не, не се прави, нищо не прилича. Наистина на нищо не прилича. Кой да потърсим? Дай да викам някой. Викай полиция. Агенцията се закрива. Звъни на 112. Давай, че ми. А няма правомощие, това за мен си е чисто престъпление. Какво значи няма? Има си органи на съдята вътре. Органите, ма когато ти нарушава закона, какво е? Има съдята също може. Кой 12 на дъдър няма правомощието. На горещия телефон на закрила на детето. Те са вътре закрила на детето. Ето си лошко. На горещия телефон и на... Еми той на 112 беше най-добре. Време ще го мъчат това и те. Звъни на 112. Да не парче ми са. Ще говорим, да. Набираш ли? Набирай. А, че слабаш, добре. Но по-добро ти да повършиш. Аз ще го набръш. Айде, набери, аз ще го. Просто няма да спрат, колко пъти да го казвам. Няма да спрат, докато ми... Какво е това нещо?
Хочи да го повтаря едно също. Не искам. Уведомил ли е прокуратурата за това, че се използва оръжие в... Аз съм с психолог. Добре. Съдия Дългеров обеща, че ще даде сигнал в прокуратурата за оръжието. Имате директна намеса, така ли? Защита на детето. Благодаря на всички. По-късно ще се видим пак.